област Русе изостава и по отношение на усвояването на европейски средства от общините. Това е един от изводите от дискусията, организирана от Обединението на жените социалистки в града. Със съществена разлика са и възнагражденията в областта. През 2013-2014 година доходите в област Руси са под средните за страната, но през 2015 нарастват с над 16%. Заплатите обаче продължават да изостават и през 2014 година, въпреки че ръстът им се измерим със средният на страната. Русе е важен транспортен център, но въпреки това качеството на пътищата в областта е ниско. Делът на пътната настилка в добро състояние намалява – само 26% при 40% за страната. По отношение на данъците и таксите, въпреки че Русе е сравнително развита икономически област, по-голяма част от местните данъци и такси в русинските общини са по-ниски от средните в страната и през 16-та година. Област Русе продължава да е с най-голям недостиг от практикуващи лекари, като за всеки 2100 души отговаря един лекар. Характерно за област Русе е, че не достига медицинския персонал на 1000 души население, както общопрактикуващи лекари, така и обслужващи фелшери и медицински сестри. Делът на разкритите престъпления също е под средният за страната. Голяма част от населението живее в райони без канализация. На фона на всички тези отрицателни изводи обаче, културният живот в Русенска област е интензивен. И все повече хора предпочитат библиотеката, киното и театъра.